Take a left. A left here. Coming through. I think we're okay. I got a visual on the building. Wow, сериозно ли? How many VIPs did Garrison say? Three with Kovic? Kovic are two locals. Hey, easy, calm down. We gotta make a left. The building's to the left. Hey! Ще плащаш за това, не знаеш? Е, цивил не сме. Мога ни на човека? А, би трябвало черния да се опита да отключи, защото ще иде по-бързо и по-лесно. Double climb up. What the fuck? Оф, стълбата ли бе? Е, че на спайдърмен ли ще се прави костатка? Воу! Воу! О, майко. Ами, че са фана, бе. Ти люди са. А! О! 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 Къде ма пусна? Някой знае ли? Хора? Та игра бъгава ли от сакре? Или да? Ко трябва да правя Reach the Hotel? Аз ко пръв ме? What? The fuck? Не кажеш на къде хореш от... А, добре. Oh, shit. О, майка, тази игра е много яка, бе. Тази игра е уникална, хора. О, вау. Зи вече му пусна кейт, не знам какво да правя. А, добре, този път тук. А, така. А, така. Колело. Reach the VIPs. А, така ли? Защото тук нямаш нищо преди малко. Влизай. Найс. А, загущил нищо няма. Guns.
Get us to the hotel. Yeah, I don't see it. VIPs are on the top floor, so Skybar, Skybridge, that sounds about right. Skybar was on the fucking roof. You really need to call Ben's wife. Yeah, I know. It's just... Close the fucking door! Серьезно? Та игра е много бъгава. А, тук е добре. Бич. О, имам пистолет. Мадрума, найс. А, видяхте. Спокойно. О! Как се чу? Е, кой там горе? И там горе, ей. Леко напинаха тук, ама нищо. Трябва да се кача горе. А, патрони нямам, браво. А, браво е. Е. Чай, взема ти оръжие. Те са много тук, какво става? Че взема патрони или гаджет? Клеймора, найс. Тука? Например? Скар. Що ме го е купва тъпя клеймор, бе? Фак. Много го убил. Дай, мам. Що къде ще идват? О, къде дай? Уоу! Не. Тос, как дори, как мина през тебе, бе? Оооо! Стига, бе. Купреш ти се. Ти наша ли беш? Ноу. Чи, он е там много иска дори. Ай, патроните ми свършиха пак.
Е, бронзов. Ще взема още патрони. Дай взем друго оръжие поне. Ох, как ги цепи. Тоест пак избяга някакъс. Абе. А, той сега е готов. Добре, разбрах. Да, направо. Жив ли си? О! Да, добре съм. Значи ти попита поне. Съм се орал или? А, не. What the fuck? What the fuck? Що гръмнах тия хора? Oh, what the fuck? COVID, yeah. I'm Hannah. This is my husband. Thank you for coming. Excuse me, sir. Pardon me, ma'am. Do you speak English? Are you all right? Are you mobile? My husband is injured. He needs rest. Negative. No time for rest. Let's buy the chopper. We have to move now. Then we go up. What? You can take it. I can fly it. Like it or not, that's the plan. Unless you got an option, Sergeant. We're stealing choppers now. Are you done? My husband needs treatment. All this violence. Where does it lead to, Sergeant? This is not what. Thank you for coming, Sergeant. I'm so grateful you are here. Let's go. Now. Move. Move. Go, Ray. Go. Heads down. Stay close. Let's go, Wrecker. Ще трябва да ги защитаме ли, това е гадно. След като избива половината нация на Япония ли, Чайна ли, кои бяха тук, където не бият? Нега. Още не са навидяли май. А ти сериозно не ма видя? Аз мога и с цялото да е таком да си го мисля. Може би. Тоест как не имам видео сега? Бас я и ето. Честно ще кажа. Ами вече ма видяха. Колкото толкова. Бич, ти не умра ли? Ти оръжие е гадно, много. На 22, шит.
Лягай си. Ти страш така гадно, да? Уш, карам хеликоптер, не, не! Аз не мога да карам хеликоптер. А, ти добре. Къде? The fuck? Мини? Мини? О, я държа на граната. Тос, къде отива? Ох. Тос как ги изби, кога се качи там, аз не знам. Фак, бро. Я те заколя аз леко. Леко. Кой ма би... Оу! А, огън, не, не. Нямам патрони, пич. Ще биш ли някой, който няма патрони? Много хубаво съм такова ли така. Ти наша ли? Той не ги би, разбира се. Що да ги би? Що да ги би? Нали? Къде е оно хеликоптера сега? Къде е? Какво правим? Еми... Секюрнахме го уже. Аз други не виждам. Те ни стрелят. Чувам при Тония. С костан си. Има ли някой още? Ако ми кажеш, че пак се бърна в играта, ще я убия. Аз ще търся противници, дали сме изпуснали. Много ясно. А ни трябва да ми тука, добре. Много хубаво се телепортирах всички. Аре, влизайте, влизайте. Как му казвам? You take the point. Ай, въобще му да минува. Защо трябва да излезем от тука, а не от тука, например?
Вижу, че са тъпи, вижу, че са тъпи, вижу, че са тъпи! Що са тъпи? Що са толкова тъпи вие? Ау, ау. Значи трябва да стигнем лотър в фронта, който идете. А то къде е? Някъде? На Майнтас. Аз гледам да бързам. Ау! Шит, не 16. Ще гледам да побърза малко. Я мре. Уоу. О, да, точно ти ми трябваше, да. Може да го взривим, fuckers. Оо. Аз за кого се занимавам с вас въобще? Аз спокойно мога да ви избягам. Къде? Ау. Ето аз съм готов вече. Другите като се телепортира до мене. О, не. Шет. Какво прави тук е? Оф. Бах ти играта. Форън ми викаше, он е танк зад нас. Окей, ти как падна, нямам идея. Айде. А така. Оу, танкът тук е бил. Оу, шит! Фак. Фак, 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 не мога бил. Оу, shut the fuck up. Как ще минал там? YOLO! Отгоре и това е края, надявам се. Да ми избягам вече. О, не. Как ще е края, тя? Как ще е края? Нуп. Кой е този? Не. Центрове се опрън до стена. Не, на тук е добре. Или е на там, да. Man, this place is out of control. She's preaching to the choir. Thank you. In here, please help us. We need your help to get to the river. Back. Eyes open, Wrecker. Relax, Pack. These are hardly bad guys. How are you? Ehoma? What the fuck? PR, you guys home, I mean. Stay away from the window. I wish I know. We're trying to get to the river. Chance forces have tanks. No one gets in or out of the city. We're headed to the river. Any anti-tank rockets around? There's one. People are fighting back. The chain's forces are too strong. We're trapped. We could use your help. Stay here, protect your kid. Come on, Wrecker, let's move. See the tank, Wreck? Okay. Destroy the tank. Скъфо. А, сериозно. Не мога да се чекам.
I don't claim on it, it. How we doing on time? Not good, I think. We take it out and secure a river transport out the city. That patrolling armor, it's in our way. Let's take a look at this from above. What about that building? Коя е тази тук ли? Дали ще не влезем? Или пък не е? Фак. Йес. Къде е танка? Е, пак къде е танка? Ето го. Чакай, трябва да се скъпи. YOLO! Фак, нищо. Не! Че още едно поне. Оп! Бич! Уа! Още един ли? Чувате. Аз съм само едно. Сега ще взема още. Фак! Как ще го доближи, аз не знам. Ау! Как бягам между храсти обаче? Наве. О, ес, унищожих. Ес, голд. Get on the boat. Количка. Ще мога да я карам. Ако мога да я карам, изчезвам тук. Фак. Коя лодка е? Таз ли? А, тук ли е? Окей. Продолжа. Не става. О, мале! Fortress, this is Tombstone 4. We are pulling out in a civilian boat, over. This is Fortress. Alright, make it fast. This rusty old tin can is hardly a speed demon, over. This is Fortress. Are you taking fire, Tombstone? Say again. Tombstone, are you taking fire? Give me a sit rep. Whoa. Уоооо, какво става? О, EMP. А, сериозно ли? То не е електрониката. Фак, остава се. Слъжи. Make it quick, doctor. I'm trying, sir, but there's still a lot of refugees to treat. Do we have any idea how many came on board? Best guess between 350 and 400. You'll get an exact number soon. Is that all? Yes, sir.
What about my request for more hands? Sorry, Doc. You're gonna have to make do with what you have. When we reach the Titan, they'll be able to help. Aye. And sir, I know there are a lot of rumblings about taking on all of these refugees, but for what it's worth, I do think it was a good thing. Thank you, Lieutenant. Dude, you were thrashing about. Bad dream? Sleep rotation for 10. 2 hours about up anyway. I'm amazed that you're able to sleep at all after what happened. It's fucking roasting in here. It's like there's no air anywhere in this ship. By the way, Irish swam by. Didn't dare wake you. I'm telling you, man, you gotta steal sleep while you can. Aha, dobré. Děpce znám bači. Tak tady jsem. Tak. A my, fáš je zase já, že tu malku... Malku, nemám vremě to zapisám počít, kači. Kači čo? Čau, jdu sledující pojď. Mňau.